Снимаше двамата, моля. Айде де! Няма да го Стига. Няма защото... Това не е вярно, драги гости, не е вярно. Защото знаеш какви проблеми Оке. Много добре знаеш. Много добре знаеш. Много добре. Какво снимаш? Аз не снимам в момента. Чакам да седи да хвана двамата. Няма да направиш. Снима. Айде, седни малко. Няма заради... Татото, с мен и с него. Кой? Е, той да ти каже. Кой? Помниш ли? Готвач. Кога? Когато... Трава. Кога? Добър Кога? Е, какво от това? Няма да Добре, ако го обичаш, седни до него, сяда да снимам заедно. Какво да правим? Кой не го обичаш ли? Какво да правим в настрава? Значи не го обичаш. Зей, той ме идоса е тук. Вече... Ама краво! Аз всичко е така... Аз за не 5 минути, че аз махна на апаратчето и не чуя телефона, аз си мисля, че какво става, не знам. Да няма нищо, не ми крещи и аз изтръпвам цяло. Няма нищо, няма. Не си изтръпвам. Няма тъжие се.